Мами! On top with my babies! Днес нашето бебе става на половин годинка. По този повод ще качим на Черни връх. Натоварихме с нашата малка коляска и газ. Малко снимаме от колата за YouTube, обаче забравихме сутринта да снимаме. Ето го, бандитос! Вече сме на Витоша, тръгваме нагоре, където е при баща ми. Бебе! Това е нашата малка група. My family, pretty little baby. Тегло е! Моето бебе за 6 месеца е свалила 26 кг. Гордея се с нея. Ето я! Аз съм качил 20, тя е свалила 26. Нищо, всичко ще се нареди. Дета му е в топ форма. Я, бе, какъв е изпилен. На колко години стана? На 23. Днес е 21 юли, нашето дете става на 6 месеца. И по този повод изкачваме Черни връх. Може да ни последвате в Instagram. От този ден аз отново връщам физическата си активност. Почвам да свалям килограми, защото вече не се издържа. On top with my babies! Гордея се с тях. Моето бебе се роди тази година и тази година изкачи първия си връх. Малкото ми алпинистче тук. Планираме първата ни поредица с семейство на планина. Днес става на 6 месеца. До годинка планираме да изкачиме 3 най-високи върха в България. Ако ви е интересно, може да се абонирате за нашия канал. Ето е мама. Мами! Айде, тате, давай! Он топ. Само на 6 месеца обича природата повече от играчките. Да къса тревички. Обича да къса тревички. Бебето. Нашето приключение почти приключи и май се чувстваме много добре. А, мами? Добре си, нали? Не си изморена? Бебето спи. Най-доброто бебе. Ай, послушай. На майка ти прилича. Как се чувстваш след днешния преход, бебе? Измори ли се? Първи връх. Черни връх, как се стори? Труден ли, лесен ли, среден ли? Лесен. Ти носи почти през цялото време бебчето, защото той плачеше. Да. И ти беше горе-долу лесно. Това ми беше. Ти си машинка, бебе. Следващия връх е... Напишете в коментарите кой сте кой следващия връх. И може да се абонирате за нашия канал. Нашето приключение приключи. Героите са леко уморени и много заредени. Ако искате още планински и семейен контент, мога да ни последвате в Instagram и да се абонирате тук в YouTube. Ай!